Голямата изненада бяха Марио игрите тук за мен. Ремейка на Super Mario RPG, това беше супер голяма изненада. И за мен така. Да, за хората, които не знаят, това всъщност е първата Mario RPG игра, тя е за Super Nintendo. И играта е просто някаква златна класика. Ако не сте играли, ви я препоръчвам. Не, сега може да изчакате ремейка, но ако хванете оригиналата, също е много яка. Тя оригинална история имаше много яка такава ролева система, ако се сещаш. Всяка копче на джойстика ти отговаряше за различно нещо, което мога да правиш, различно действие. И играта е правена от Square Enix, или те май тогава ще бяха само Square, не съм сигурен. Което, нали, е смисъл е от тия рядките случаи, където в ранните години на Super Nintendo още се случва това. Nintendo дават играта на популярната с RPG игри Square, да ми направи Mario тактическо RPG. Това, и сега видях дори на това нещо, което е ремейк, ремастър, не съм сигурен какво е, защото то ремейковете на Nintendo изглеждат като ремастъри, защото нали, не може, дори да ги подобрят, те просто ги не изглеждат, нали, супер high definition и така нататък, супер уникално, защото си е просто анимирано геройче, нали, спрайто. Да, да. Но като цяло видях и че пише на надписа, че Square също са отново замесени, така че не знам дали те правят играта или просто ги има заради копирайта, който имат върху оригиналното заглавие. Да, това определено е интересно. Аз, доколкото знам, играта излиза във времето, когато японските RPG-та са много популярни, нали, Final Fantasy и Dragon Quest. И тя е доста експериментална играта, е Nintendo, може би поемат някакъв риск, като я издават, но, нали, явно е бил при мен риск, защото си партнират с Square. Те мисля, че са Square по това време, даже май не са Square Enix, ако не се лъжа. Да. Играта е, както казах, абсолютна класика, има супер много фенове. Един от героите, Джино, който е една кукла, има толкова много фенове, то сигурно знаеш мима, който всички ги казва, че иска да влезе в Smash, Джино. И не то години наред се говореше за това, сега може би ще е възможно, не знам да за този Smash или за следващия. Сигурно може да са имали някакви проблеми с лицензите и сега да се оправя на това, след като са подновили договора. Но като цяло, аз тази игра не съм играл, от много години ми е в списъка, защото, нали, звучи супер интересно Mario в RPG сетинг, но просто не се случише да играя и сега се радвам до някаква степен, въпреки че знаете, не харесвам ремейкове ремастери, се радвам, че като дойде време да играя, ще играя в подновена версия. И надявам се това да е начало, защото това винаги е звучало супер интересно като концепция. Надявам се също така да е не просто един поредна ремейк, а да е опит за това да продължат поредицата и да направят още такива игри. Защото, доколкото съм чул, аз не съм играл много Paper Mario, че Paper Mario има горе-долу някакъв RPG елемент понякога в някои от игрите, но единствената, която наистина има RPG в името си, е тази. И ми е много интересно. След това са Paper Mario, нали, които те нямат много общо с Super Mario RPG. След това са тези Mario Luigi и Superstar Saga. Да. След това имаше Bowser's Inside Story и как беше тази, която се връщаха там назад във времето, Partners in Time. Да. Всички тръгват именно от Mario RPG и е много интересно, понеже аз така като гледах такива сравняващи видеа, играта изглеждаше едно към едно с оригиналната, просто с подобрени графики. Yeah. И за хората, които не са играли, аз препоръчвам горещо, понеже историята беше много интересна, геймплея беше супер забавен и най-вече имаше много забавни диалози. Супер добър хумор имаше в играта, нали, Марио не говори, но всички други герои приказаха през цялото време и наистина много добър сценарий. Другата Марио игра, която обявиха, е Super Mario Bros. Wonder, което обявиха на края на самия евент. Това е нов двуизмерен Марио платформер. Аз лично не съм някакво супер хайпнат за тази игра. Нали, смисъл, те тия игри, колкото и да ги пускат, те не отнемат супер дълго време да бъдат разработени, така че не би трябвало да е, нали, баси големия анонс. Но като цяло, нали, само защото е Марио, се получава такъв шум, когато въведат дори някакъв малък детайл, който автоматично прави играта, нали, да има хайп към нея. Аз лично от такъв тип игри харесвам, защото са неангажиращи за пътуване, примерно като автобус или каквото е да е там, защото няма късце и няма неща, които да следиш. Просто си ти платформера и бутоните и така, и по-аркаден геймплей. Та, реално не се вълнувам за нея, но на някакъв период в бъдещето най-вероятно ще изиграе и така. За да, тя щом е Марио, винаги има много шум, все пак не, това си е маскота на Nintendo. Но аз си мисля, че сега покрай филма,
понеже, нали, супер много хора го гледах, сега още повече хайп се е генерирал и може би има и глад за Марио игри. И тая игра пускат в перфектното време. Тя мисля, че ще излезе даже август, ако не се лъжи, или септември. И междуто последните Марио игри, ако сещаш New Super Mario Bros, бяха доста такива еднотипни. Но тази тук сега имаме някакъв нов елемент, някакви такива psychedelic цветя. И изглежда всичките гъби, които Марио е ял през годините, най-сетне му се отразяват, понеже тия цветя от тревора се вижда, че променяха по някакъв много интересен начин самия свят. И да, въпросът дали не си променят света или самите възприятия на Марио се променят. Да. Имаше някакви такива много забавни механики. Марио ставаше дълъг, ставаше на някакво топче. На слон. Някакъв нов пауъръп, да, да става на слон. Супер забавно, аз със сигурност бих разцъкал с приятелката ми, изглеждаше много, много забавна, особено за мултиплеер, за кооп. Mm-hmm. Така че 100% ще разцъкам аз тази игра. Спомена за филма, във филма аз също, който не съм гледал, Peach има някаква по-главна така роля и гледам, че обявиха и игра за нея. Те не казаха всъщност какво ще е, просто показаха, че тя ще е главна героиня. Да, те едно тизър пуснаха и освен това и Luigi's Mansion Dark Moon Remake. Аз тази игра всъщност мисля, че се е пуснали на Switch-а. Втората част ли беше на Luigi's Mansion? Мисля, че тази Dark Moon беше за 3DS, ако не се лъжа. Може да, да се плюкам. Но май беше Luigi's Mansion 2 Dark Moon. Не съм сигурен дали не беше втората част. Защото на Switch има Luigi's Mansion 3 и Luigi's Mansion 1, което беше на GameCube, нали, някакъв ремастър. Но тази Dark Moon може би се води като втората, реално. Тя точно за 3DS. Да. Так, тази за Princess Peach, те много малко показаха от нея, но не знам, нали знаеш, тя имаше още една самостоятелна игра, която беше за DS и си беше точно такъв платформер. Може да си изпуснал, тя не е много известна, но предполагаме интересно, че ще правят нова игра с изцяло фокусирана на Peach. Ще е интересно да видим дали има някакви интересни нови механики. Те показаха някакво цвете там с нея, предполагам, около това нещо се върти. Да, и как говорим за Марио Селената и твой голям франчайз май се връща, то е WarioWare. Аз то трейлер малко го скипнах, докато гледах, защото бях се разсеял нещо, но просто забелязах някакви, може би, две или три от мини игрите, изглеждаше готино пак. Да, те Марио, WarioWare, всичките те са мини игрички, винаги когато излизат на Nintendo конзолите, те опитват да използват уникалната функционалност на конзолата не по някакъв начин да бъде имплементирана в тях. И аз не съм сигурен дали имаш някаква предишна WarioWare за Switch. Май няма. Май последната беше на Wii U, която може би не съм сигурен дали има някакъв порт на Switch, смисъл. Но игра, която е правена специално за Switch, няма май. А пък тя е идеална платформа, защото позволява много иновативно за самите контроли и така нататък. Да. Специално в тази WarioWare Movie ще се използват реално Joy-Coin-та, за да си движим цялото тяло. И те ми ще казаха над 200 мини игрички ще има, което е супер. Да. Много голям фен на WarioWare игрите. Нали, те са спин-офф всъщност за хората, които не знаят. Нали, за съжаление не сме видяли основна Wario игра доста отдавна. Още от GameCube ли беше последната? GameCube ли беше или за Wii U беше последната? Shake It се казваше. Мисля, Shake It се казваше. Да, и май беше точно за GameCube. Uh-huh. И WarioWare аз реално има и за Game Boy Advance, мисля, че е първата, след това за DS, за 3DS и за Wii U. Аз мисля, само за Wii U не съм играл, всичките са супер забавни, много фън игрички.